Този филтър е много як. Много добре изглеждам, нали? Така е. В TikTok е така. Всяка изглежда зашеметяващо. Но като се покажем на улицата, какво се случва? Пада бариерата. И за да нямаме този проблем, да изглеждаме така прекрасно, както в TikTok, без филтър, така и на улицата, аз какво ви предлагам? Ето, червилото е същия цвят. Кушона, ето го. Вижте колко е готин. Има си и огледалце. След това спиралката яко удължава. Mega Lash Extension се казва. Друго какво може да ползвате? Молива за вежди. Ето така. Да се очертаете веждите. Съответно да ги подсилите. Так. Друго какво може да ползвате? Сега ще ви покажа. Естествено, трябва да гримираме и очите. Да направим този ефект. Сега ще го видим какъв. Да видим. Ето. Тези идеално ще направят този опушен ефект, който имат очите. Друго какво? Веждите съответно трябва да са добре стресани и подредени. С тази вакса за вежди съответно. А кушона го има и в друг цвят, друг вариант. Това е този вариант с матиращия ефект. Ето го, так, довижте ме. Този е с матиращ ефект. Така че, момичета, не се колебайте, за да изглеждате добре и навън на улицата, и в дискотека, и където е да сте спокойни. Пишете ми на лично. Скоро!